Моята така ли изглежда? Аз бре как ми изглежда колата. Уоу. Така. Няма значение, най-отпред съм. Гледайте колко е готин. Браво, че Rockstar се сетиха, защото това е... може би най-гравното нещо в състезания с рампи. Хубаво направиха така, че... да не се налага хората да пратят, те малко да попратят, защото... вижте колко готини могат да ги направят. Много по-готини, отколкото хората ги правят. Така, първи джъмп. Малко надолу. Така, ако си карам... ще бъде изи първо място. Добре, на къде да тръгна? Два чекпоинта! Е, това е! Това е брутално! Не! Край! Фак, как се прецаках? Трето място. Леле! Как не успях да го целя, бе? Като пълен ретард. Че, точно не съм заграл, това ми е първото състезание, така че има време до края. А аз не трябваше да избирам тази кола. Лол! Мини лоурайче. То пък имах ти лоурай, да няма що. Има време до края, някой се ще се блъсне май. Ай, все пак е на две обиколки. Леле, тия тунели са ми любимите, мале колко ме кефят хора. Тия тунели адски много ме кефят. Оу! Това обаче нямам късмет понякога. Кой е на първо място? Леле, бустер! Дай малко пич. Пусти малко буст. А, сега ще пуснеш. Да. Готов си, бро. Давай сега първия да късаме и да си ходиме. Леле, аз скочих малко накриво. Добре. Пич. Усещам как ще те затмина. Усещам го. Ахахаха. Колко съм мазен. Надявам се те обаче да не са като мене. Къде е Даниела? Няма идея. Леле, това няма да се активира, нали? О, добре, не се активира. Така, слизаме на пътя. Няма идея колко е дълго състезанието, но като гледам не кой знае колко късо, защото е на обиколки. Сега трябва да се върнем от там, дето започваме. О, май се връщаме. Я. Дам. Леле, тук има бустери. Дали да ги взема? Това мога да ми помогне, обаче мога да ми попречи много. Дайте, няма да рискуваме. Караме си бавничко. Така, започваме втора обиколка. Сега гледаме да не се провалиме като преди. И ще бъде изи пизи първото място. Добре. О, тия сточат зад мене! Леле! Браво, че не скочихме заедно. Заби не е забило. Какво е забило? Нищо не е забило. Откъде ще ми бъде по-лесно? Преди оттам не ми провървя, дайте от тука. Прекрасно. Това трябва да го внимаваме сега, защото е много лесно, обаче... оу, видяхте как щях да ги схвърча. Не е забил, знам, просто не знам какво стана. Може би Twitch серверите нещо се бават. Кратови за тебе, кратови за тебе, мен! Само, че в момента не мога да ти покажа, защото е много лошо положението. На първо място ми трябва да внимавам изключително много. Остатъчно ще е мъничко. Ох, имам чувство, че колата едва движи. Защо така бе кола, бе? Толкова ли си бавна? Мале, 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 мале. Е, това е! Да се провалиш от началото като пълен некадърник и след това да си спечелиш първото място. Ще бъде епик, ако го направя. Мисля, че трябва да се справя. Не остава кой знае колко. Стига да не направя глупост, де. Ох, на тия трябва да внимавам. Не! Не стига, бе, бати късмета! Как ще скочи от това натам, бе? Ай, фак, бе! Е, това е, хора. Е, бати късмета. На най-лесото и се провалих. Първата позиция ми беше в кърпа вързана. Ай, просто sad face. Не мога да повярвам. През цялото време почти водех и накрая... най-лесното нещо... ме провали.
Е, няма шанс вече, този финал е пред мене. Стига тия пичове нещо да се блъснат. Ще бъде готино. Ма не ми се вярвайте го финала. Е, стига бе! Бах тоя късмет. Надолу! Ох, аз имам чувство, че лета повече като дам надолу. Еми хора, какво да се прави? Трето място! Това да не е хазарта. Ето пак го обърках! Все тако е. Тай! Не, монстъра си с зенторното, добре. Монстъре, не дай ме пипай. Брат, мръсно ли ще играме, а? First person! И... той ще го прави third person, обаче го прави. Йоло! Пълна лудост! Ле, това беше епик. Надолу, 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 надолу. Дай, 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 дай. Мале, това ще бъде пична битка за първото място между мен и монстъра. Леле, брат, моля ти се, не ми пречи. Моля ти се. Добре, леле! Излязох извън пистата. Не, дей! Аре бе, брат. Къш, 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 къш. И един до друг сме, не мога се... ужас. Не! Уау! Мамо! Какво става тука? Леле, боже! Леле, не! Не! Не знаех, че има дупка! Кръка ми! Леле, умирам! Майко! Фак! Не знаех, че има дупка! А, хазарта ти, ако си го играл това... монстър, ако си го играл това, за това го направи. Оф. Загледах се в чата. 100% втора позиция. Даже ако не отида и на трета. Съжалявам хора, ма загледах се в чата. Опитах се да прочита какво написа хазарта. Шанс! Така ми било писано. Ай все пак, това ми е за първи път това състезание. Аз като ги науча, мога си цъкам постоянно на изуст. Ще бъде добре, ако Rockstar си обновяват състезанията, защото... тия сега ще умръзнат, всеки ще ги научи и няма да бъде интересно. Ще е добре, ако да речем всяка седмица или айде поне на две седмици да ги обновяват, даже не две, много. Те нямат кой знае колко много работа. Така че... о, Shadow, здрасти Госо! Леле, пак се загледах в чата. Приближаваме първият лупинг от своята обиколка. Let's do it! Тия са изи, но когато се загледаш и... или нещо просто е... разсее и става много лошо. Оха, ма това е толкова страшно някакво... хеллоу! О, Снайпек, здрасти, не знам какво пише, защото не мога да гледам сега. И монстъра не финишира ли бе? Интересно. Може би е към финиша. Ей, какво ти е направил CS Competitive, бе? Здрасти, здрасти мен! Просто в момента не мога да гледам кой знае колко чата, защото... гледайте какво става. Е, е тука фелнах преди. Е, тука ми беше фейла. Не знаех, че отдолу има дупка. Добър вечер, добър вечер, мен. Ей, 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 о, добре. Опа! Здрасти, здрасти отново.
Ще играеш и на търн. Да, ще играя, само че не знам кога. Васе, добър вечер, колко пъти да кажа добър вечер? И финиш лайн, факт.